Русенските скейтери са притеснени, че съоръженията им до зала Филхармония са вече стари и се нуждаят от ремонт. Броени седмици преди деветото издание на фестивала Collision Course, средства за обновяване на уредите липсват. Покритието също създава проблеми. Като цяло бетонът е много по-добра настилка, но тук, както виждате, вече асфалта се е напукал и е много по-трудно. И е по-едър и имаме голямо смисъл и като паднем, по-големи рани се правим и така нататък. Финансовата криза от последните години сви бизнеса в Русе и отдалечи спонсорите от нуждите на младежите. Общо взето, доста хора в един момент вече не могат и не успяват и общо взето ние сме се го правили като цяло. И по-възрастните от нас са ни помагали. Младежите не могат да набират и рекламодатели, защото скейт площадката не е законово отдадена за ползване от скейтборния клуб. Съществува единствено заповед от 2006 на предния градоначалник, с която се оказва мястото, но никъде не се посочва ползвател и срок. Това нееднократно е отказвало фирми, желаещи да поддържат скейт парка, срещу брандирането му с техните лога и предмет на дейност.